приятели, пак ще правим клип на домино. Защото миналия беше интересен. Ето го доминото. Та доминото. Така. Започваме пак стрим. Чакайте да ме виждате ми. Можете да виждате всичко е на това. Няма да го строя така този път. Ще го строя така. Не, айде, така ще го строя. Ето идеално го виждате. Тук само да ми падне камерата. Главата в момента не ми виждате лицето. Очите поне. Ето ме. Блокчето също ще стане голямо. Подредих малко. Да ви бъде цялото време. Ето така. Ще тръпна. Ето това. Тук. То ще падне съзнание. Тук вече ще падне. Де? Ето, първото добено и получавам 7 точки. Да, 7 точки. 7 точки. Сега ще издърпам. Значи, сега получих 7 и още 2, 9 точки. Да, получих 9 точки, но не, получих 0. Ето сега ще ви обясня, кога трябва първо да го наредя, след това изваждам няколко, като падни, се получавам тези точки. Имам преди, те тук, аз имам за тази игра, и тез, и получавам, сега, за сега имам 9 точки. Сега, ако падни, ще свършим с толкова. Имам 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
19 точки сега, тук има още 10 и 19. Още 12. Това прави 31 точки. Много съм добър в тази игра. Във втората част. Сега ще ви дърпам от... Не, тук ще падне. И още 2 точки, 33. Добър съм в тази игра, наистина. И... Не, тук ще паде със сигурност. Да, косвам направо така си. Ето така. Че съм го бъркал. Майко, не мога от тук вече. Завърших 33 точки. Браво на мен. Завърших с 33 точки. Това си е победа. Надявам се, видеото ви е харесало. Подкрепете палец нагоре и се абонирайте. Чакайте още какво ви от мен. И коментирайте под клипа. Искам положителни коментари. Очаквам да съберем 10 харесвания. Общо взето така. Хайде, какво беше всичко от мен? Чао! Хайде бе! Това беше всичко от мен! Чао! И това беше всичко от мен! Чао!